Моди е третия град по големина на Черноморието след Варна и Бургас. Име е Анхияло. Има големи ивици и морето е страхотно, топло и е топло и плитко. Казахте, черен, защото е вълшебен. Моди е полуостров и навсякъде, където се обърнете има море. Това е Поморийското езеро, откъдето взимаме лечебна кал и сол. Това е предварителен защитен обект. Тук се срещат 269 вида птици. Обичате да си изяд в очите, доведете ги налево. Тук да се набажат с лечебна кал. Това е музея на света, единствения в страната. Това е част от системната Това е известното поморийско грозе, с него се правят вино и ракия. Тук съм на паметника на Пери Ягод. Той е бил писател и борец за българската свобода. Тук на тези пейки, тук е сядал и е писал стихотворение с музата. Поетът се застрелва на 1914 година на 29 октомври, защото не може без негов талон. Аз обичам Поморие.